Петелът и пантерата. Кокошките пееха сутрешната песен, докато петелът спеше. Разглезен скитник, геймър, цяла нощ играейки като обезглавено пиле, напомпвайки допамин в вените си, халюциниращ герой в мечтите си. Най-обичан от собственика някога, сега рицар, фантом в романтиката на пристрастеността. Пантерата, събудена от песента, реши, че ще закусва. Оградата за кокошки не бе ограда за пантери. Кокошарникът избухна с писък, а петелът се събуди в шаш. Но за това пък с бутуши, за да тича, като търкаляща се кифла. Настана време за пантери и часът на кокошката дойде. Но петелът не бе роден да живее като оцелял страхливец. Той се приготви да умре като вкусен боец и пантерата му направи деня.